И здравейте хора, съм Toxic Falcon и днес играем CSGO едно срещу едно с Vampix, който не е качва клип от 9 месеца, защото... Да, защото е глупак. Не. Мой приятел, Vampix, играе... Е много голям пич. Знаете. Слиса малко е. Играе CS за първи път. Цак, за малка добре. Тя малко е. Играе CS за първи път, така че малко по-леко ще му играе. Так. Какъв съм лут, видяхте ли? Тук го видяхте. Опа. Deathmatch. Къде е той, къде се крие? Сигурно сами се крие. Аз ще игра с пистолет. Мога да купам неща, как се купуват неща. С бъто бяха, нали? Стой, скри са. Аз бях паднал долу. Без да мърдаш, сега като те планш, без да мърдаш си купи оръжие. Значи, стой. Аз така ще се лигава, че играй. Сега, с кой коп ще да се купа? Да, ето, кое е хубаво оръжие? MP9, UMP, се изглежда хубаво. Между другото, аз бях отворил някакъв кейс, като нямаш какво правя. Много лагаш. Няма значение. Бях отворил един кейс, като нямаш какво правя. Да се падна едно оръжие, как да се го използвам? В инвентара, значи в старт менюто отиваш в инвентара. Малко по малко задобряваме. Къв съм от мале. Много лагваш. Нищо, до година да мина. Ай. Какво каза изобщо? Ами казах да се чува. Заглухите камбаната ми не бие два пъти. Така, сега. Ти УМП. Аз се знам, че къде. Аз ще казвам как се искам, аз съм решал. Човек, защо лагваш толкова по дявол? Тайна, да си учил. Който учи в живота не ще се получи. Който не учи в живота ще се получи. Не, здесь сега май лага. Ма не знам колко лага. Къде сте? Помощ! Кажем, че лагиш много. Дори и на моя екран лага. Стига бе! Какво подяваш си, човек? Аз в момента едва играя. Сериозно. Ама и аз едва играх, сериозно. Ти си много лозен. Защо не можа да те убия? Аз се гърмях. Извиняй. Не спам подписан. Не. Колко време презареждаш ти, бе? Аз не презареждам. Имам преди аз колко време презареждам. Ти си на гейф ли играеш? С мен оръжие. Видях. Значи, Видях. Това само за пистолети, бе. Ти май не е пистолет. Пистолет е автоматичен. Ама е хубав пистолет, хареса. Любимия пистолет, обичам го. Сложен се. Взема двоен Desert Eagle. Баретите. Златко баретите, давай. Гледай се. Как ще дойде в гръб, без да очакваш. Като предател, като Юда. Сега е. Малко задобрявам, виж къв съм. В момента едва играя. Съвсем сериозно че говоря. Той е много тъпо, като те говориш. Сега. Също ма гърмиш ли? Сега много нечестно. Извиняй. Изчакай, аз бях на спам протекшн. Добре, Ари. Спредих. Как може да се? Супер, едно нова. Хубаво ли е нова? Или XM? Това е автоматична помпа. Ще гърме с XM сега. Хубаво ли да крачваш тази игра? По-точен сега, аз не го използвам. И са много ми лаги, и дори аз не знам какво се случва. Се някъде отзаря, но не знам къде отзаря. Как бе, колко удара трябва да ти удара? Тия зайци и тия кокошки с още много работа. Браво. По-спокойно е. Къде си ти, бе? Колега? Така гледа екран. Къде бе? Добре си. И ти там, задобряваш. Малко. Имаш време, докато станеш като мене. Не ме виждаш, нали така? Да. Как така, бе? Значи... Спаун! Сиран кемпер. Много ви кажи. Сам чакаш къде съм. Да. Кемпер, нищо друго не можеш. Кемпер. Айде така гранила в гръб, много достойно.
се играеш много недостойно. Ха-ха-ха, Деляне. Какъв Делян, говориш? Ах, Делянчо. Кой бе? Ха-ха, Делян Певски. Мъкни. Къде е този, бе? Малко. Чакай, аз бях скочил и после се телепортирах горе. Се хакер. Нищо повече ти доле. Само ви казвам, той играе с хакове. Мъкни, е. Истината боли. Цак. Нищо не направи, нищо до година ще стана. Стрелях ли те? Ай, чао. Как така, стига, искам да съм АВП. По АВП. Добре, знаеш ко, я ти играй с АВП, аз ще игра с пилишката. Що лагна, бе? АВП хубаво ли? Кое, бе? АВП. АВП. Без да искам да доближих. Какво означава АВП хубаво ли? Не знам, аз не игра CS. Добре. Айде, аз ще игра с това гадния снайпер, ти е с пилешката. Аз не. Айде не. Аз сега с пистолет. Добре, тогава аз игра с пистолет, защото няма честно, че аз ще срина. Срини ме. Ти много лагваш, бе. Да, дори на моя екран лагя. Пък сме един друг. На кой такова, братле? Без да искам. Чакай да си скупа нещо. Познах се някакъв... Защо познах те толкова много доближава, но лагна ми абсолютно. Вау. Тук има... какво се случи? Убихте, че ти се оправи. Сега ти ме обичи да... Да се изравним, защото все пак... Маре! Ти кога стана добър, бе? Откакто се роди. Нещо... Така е, малко. Не искам ти оръжие. Се чувствам, не го дава ти оръжие постоянно. Искам да се грима с USB-то. Така се казва. Не мога, просто не става. Виж как ми лаги, погледни. Видях. Виж защо съм всяка така скорост, супер слоник. Аз не знам какво се случва, къде съм? Супер слоник. Чек. Звучиш като 14... По-говоря като... 11 годишен. Персоник, кой 12 годишен ще каже така дума? Персоник, някаква е много трудна дума. Да, я знам. Защото ти изобщо не знае какво е. Не ще сигурно всеки втори, който те гледа. Не е на 11, ама внимай. Мъкни, бе. Чимбалайник. Да. Това дружелюбно момче, може би го помните от първият ми клип, където с него се смяхме, където ви предлагаше бисквити. Да, между другото аз ви предлагам бисквити и още предлагам, верите ли? Какво си БПП бизон, какво трябва да правиш това бизон? Да задържаш копчето. Как? Толкова бързо гърмиш? Има едно копче на мишката. И трябва да го цъкаш да стреляш. Много лаги, аз не мога. Просто не мога. Ето ме. Стигай. Как да се скарам ножка? Чай право се скарам ножка. С кролера или цъкаш? Виж ли, аз летя. Вау, просто... Сега на моя екран съм точно до тебе и те чакам и те ръгам. Обих ли те? Ръгнах ли те? Ти дори не, what the fuck. Какво подявате? Сачко ще пак ми бъгна. Не ме убивай, моля та. Окей, мерси. Добре де, казах си не. Ще убия с моят байонет М19, така се кажеш? Да. Какъв съм от? М9 байонет. Аз го имам. Да, аз имам... Ще яко да ме убиш, с кое копче мога... Защото... Да, не знам защото... Толкова път те ръгах докато убия. Значи принципно техниката е да правиш... Хедшот в гласа да те ръгам. Да, точно, абе, ти... Не знам. Знаеш какъв хедшот ще не убия? Какъв? Мокни, бе. Розово с бери се четваш. 2 пъти с ляв бутон и един с дес. Чай пром, моля. Остави ми се. Да, обаче сега съм на малко по-добре, сега мога би направо.
Не бе, виж и така задържаш да те удари два пъти с ляво бутон и тогава тъкаш десния. Я? Сега. Два пъти с лева. Така. И накрая десния. Не цъкнах десния, нищо не стана. Защо? И ти отне 4 пъти. Ако го правиш два пъти десни, то ще отнема повече време смисъл да го убиш, то става по-бавно като цяло с десния бутон. Примерно ако си така с ножа в файт. Аз не виждам къде какво става моя екран. Ами то това много едно в едно не беше, отколкото да си говорим ние двамата, ама... Код такова. Да, код до година... Друго. Не казвай дума. Охо, пингът ти е 440. Ти хубаво ли? Това е хубаво, не, да. 140. 140. Но 140. Сега съм аз терорист. Ами, хубаво. Не, много ми лаги, не мога, просто не мога. Цъкни пак М и влеза в терорист. М терорист. Терорист съм. Сега... Да, сега... Виж... Чек, толкова ти лагич на екрана, абе Петро ти като електрик. Чек. Това ви казвам. Ти го искаш такова, нали? Ма не можеш? Ама аз го имам. Да, имаш ти. Я покажи като го имаш. Браво. И аз какво вам правя? Компот ли да ти отворя? Какво ще кажете за тия яки лапчета от 2001 година? Когато колегата за мен още не беше роден. Ти мога. Но, уви, смятам, че е време да... Смятам, че е време да продължим този клип. Уха, както бих. Много си добър. За малко шата, бе, беше ми на... Защо като го задържа? Доближава толкова много. Изчакай малко, стой на място. Ама това в реален живот не е така. Ама знаеш. Аз съм по-добре мене в реален живот. И между другото, много ми се гърми нещо такова. Нали преди имаш такова, на Варвар Towers мола, имаше да се гърмиш с лазери. Май да, като бях във Варна има там като отидах. Ма те май го затворих. Защото че е много лакъв да се гърмим. Ще грама с моята AVP-нци. И тогава какво ще правиш? Ще плача. Ще ми разправяш, че имаш Electric Hive. Важната е класата, не? Кой има Electric Hive, а кой има? Дигъл, така се украси. Ще играта, се украси ли Дигъл, а не Desert Eagle? Много те позвучи. Desert Eagle. Какво се пише Desert Eagle, бе? Да, няма там беше написано Дигъл, толкова се ги мързи. Аз си гледах екрана. Пробвах се да читна, но уви. Попа не яде баш на 2 пъти. О, къди бе? Чек. Да се смея ли, да плача или? Как ме на ръга, бе? Това е нещо такова. Абе, що скъсам на Far Cry, това е важното. Добре хора, Видяхте ли това, дами и господа, как поробих моя колега? Чакай. И добре хора, това ще е този клип. Аз бях Токс Пако, не с мен беше Вампикс. Абонирайте се за мен, защото мога до година да кача. Мога да кача. И довиждане.